Здравейте, аз съм Шаро Хекси, в днешното видео на GTA 5 ви предстои да видите един LTS, който е малко по-нестандартен и е с хеликоптери и едно състезание, което пък е картинг. Освен това искам да благодаря на ZoneBG, че подкрепят това видео и не забравяйте да използвате нашите промокодове в техния сайт, именно промокода Пакта Тех за 3% отстъпка на техника и промокода Пакта за 10% на всичко останало. Снайперисти срещу... Какви са тия? Аз не знам, сега ще видим. Чакай сега. Платформата е голяма. Предполагам са ко... Оу, те обаче има тука... А-оу. Това хеликоптери са? А-оу. Е, това сега ще стане лошо. Е, да. Кои са тия хеликоптери? Те ще ни направят на кайма. Само. А! То пич пара с такова. Пара с парашут, окей. Леле! Кой е толкова откачен? Бум! Бум! И хеликоптера му замина и май спечелихме, а? О, да! Аз съм бил кифтето. Добре. Чай сега да не ме думнат. Добре! Ще ги направим много ясно. О, мале, не ме бива с хеликоптера. Защо всички фокусират мен? Ни дейте! Аз съм най-лошия шофьор на света. Така. О, оцелиха ме. Уха съм на малко кръв. Окей, ще гледам отгоре да падна. Така отгоре не мога да оцелите. Хе-хе-хе-хе. О, ма това пуши! Това пуши! Оле-ле, това пуши. Ще ми го взриват. Не, трябва да го сменя бързо! Леле, аз ще съм убил, усещам го. Има един единствен хеликоптер! Трябва, кацна! След 3, 2, 1! Стой! А, ние спечелихме, бе! Вау! Благоевград, че идвам. Рун 3, водим 2 на 0, ще направим ли 3? Няма да видим. Те май са с човек по-малко. Е, ако идвам ще кажа. Като цяло нямам път на там. Така, излитат. Хайде, бум. Никой не убих. Абе, в този хеликоптер има ли някой? Не, той пада. Оле-ле! Хайде, зидите. Ох, оцелихме го. Не! Почти е мъртъв. Оу! Оу! Кво става, фаера? Нещо не мога караш! Хайде! Изи пизи лемон сквизи. Уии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 ii Нищо не получаваш, аз ви давах някакви неща, например субстримове глупости. Да си говорим и такива простотики. Не пътувам, добре. Значи зубриш. Все още няма съб в... Ооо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 о колко съм крив. Презареждане! Къде е той, бе? Не го виждам. Искам да го пръсна. Искам аз да го пръсна. Абе, той се влачи тука до мене, аз... А, само аз останах жив! Лол. Сега ще ги направя.
Ще ви направя! На пюренце. Ти се хвърли. Браво. Горд съм с теб. Уважавам! Не! Вас ти не си голям, аз съм малък. Добре. Не съм бог, видя, че умрях. За жалост. А, лудя, какво направо? Това ли се спал? Не, нещо ми се привидя. Не, какво правите за бога? Чакай, направо с гръб тръгвам. Какво стана, бе? Аз още не съм излетял, вече самолета ми пуши. Хеликоптера, седна. Един поне ще убия. Двама! И се самоубих. Оу, отзад на номера ми пише San Andreas. 3, 2, 1. Палете гумите! Да видим кой е най-добрия. Контактът е изключен, така че тук само уменията ще помогнат. О, мале, не се бутайте в това, че е най-много да се взриви и всички загиваме. О! Чакайте, first person се включи. Мале, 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 тука. Доста маневри ще трябва да правим. А, опасност! Е, не бе, не бе, защо? Очаквах да си продължи, топа се заби. Не мога да я контролирам тази кола. Харесва ми, че обиколките са кратки. Ох, ще запомня картата на изуст. Мен ме страх да давам газ на такива карти. Това е проблема сега. Виждате, че адски много намалявам. А! И затова не обичам да давам газ. Защото се удрям много лесно. Втора ми колка! Let's go! За още три. Кой е зад мен? Blazer. Окей. Тук крадеца ще го спечели това. Така ми мирише. Оу, аз това го фейлнах за Войче. Вече за стотен път го фейлвам. Крадеца няма, типа ще кажа, че няма. Трябва да се съсредоточа върху гаста и върху завоите. Че той ми диша във врата. Така, това е половината на третата обиколка. А! Е, това не трябваше да става. Виждате как се забавям в тъпите стени. Не трябва да ги докосвам. Той е завой, този път го взех. Това пич, това пич наистина запомни картата на изуст и се обърка, потегли на другата страна. Добре, това е в моя полза. Така, отново съм си на втората позиция. И крадеца, как каза, няма, усещам, че ще ми даде победата и ще го набия другия път. Не трябва да играете механично, видяхте какво стана. Потегли на другата страна. Някой ще каже, че е бил пиян. Олеле. Твърде тясно, твърде тясно. Мразя го. Така, не започваме ли последната обиколка? О, вече аз не знам, обърках ги. Сега ще видим. Това трябва да бъде последна или трета. Твърде много си включил. А, почваме последна. Така. Тук твърде много се засих. Газ, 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 газ. Газ ще губя. Ами не трябва да греша. Ако не сгреша, се осигурявам втората позиция. Аз не съм от тия хора, дето запомнят картите и... Затова всеки път се налага да си гледам чекпоинтите и да играя толкова предпазливо. О! Как поднесе тук? Не при така повече. О, ето го финиша! Ей, тук сега ще бъде той.
Вуала! И крест ще те набия! Финиш лайн! Мерси за победата, бро! Лов за теб ще си...